Здравейте хора, добре дошли в днешното видео, като днес ще отиваме към Енда, защото някакси успях да ги взема точно като не записвам. Еми да, найти на тебе, защото аз не знам как да се оправям. Ти сериозно? Да. Еми, Симо, сега се взема Water Bucket, взема всичко важно. Ами, знаеш ли един проблем? Water Bucket-ът по принцип го бях изпратил за Lava Bucket и сега отивам да си го взема. Взех водата. Само да си видя какво. Взема този човек, ако някой път, ако не виждаме. Кучето ми порасна. Вижте, кучето ми порасна. Беше бебе и стана голямо. Симо, вземаме си леглата. А, да. Вземаме си едно легло. Да отида ли в тайната стая? Не знам. Файер, ще взема едното легло от тайната стая и ще се телепортирам при тебе. И чакай малко сега. Въпрос, как трябваше да си махнеш предмет от чантичка? Цъкаш шантата, вземаш предмет, цъкаш предмета и цъкаш там, където искаш да го преместиш. Благодаря. Окей. Почти съм стигнал до тайната стая. Ние имаме един мънчък проблем, май. Какъв? Чакай, Какъв е проблемът? Ще имаме 4 стрели. Аз имам повече. Може да ми дадеш. Добре, само да отида да взема легло и да се телепортирам при тебе. Аз имам 15 стрели. Санди, тихо! Аз имам 15 стрели, защото се бих с 1 трилион скелета. Тихо, Санди! Искаш ли да продължим да заснемаме видеа след като приключим с сървъра? Тоест, след като убием драгана. Защото е готино. Аз взем всички глупости. Санди, ела! Взимам си едното легло. А къде тюха очите? В мен... дал ти ги? Не съм ги сложил в някаква турбичка. Да. Айде. Знаеш какво ти предлагам? Какво? Напред! Знаеш ли какво ще... Чао, куче! Знаеш какво? Здравей! Айде да си на леглото, перфектно. Айде, довиждане! До другата година! Или до другия рай! Знаеш ли какво ще направи? Сега, почваме! Знаеш колко съм прост? Знаеш ли какво ще направи Виктор, ако ни влезе в сървъра? Чува ли двека на къде? На тук. Я хвърли едно. Ама ние трябва да си ги намерим отново. Щупиха се. И двете? Да. Чакай, я. Аз имам 52. Едната е тука. И другата... Се е щупила. Другата е пукнала. Айде да продължаваме напред. Бързо. Добре, пусни. Зеленотка. Зеленотка. Извиняй, Пешо. Ама, трябва да мърдаш. Чай да взема леглото. Че забравих. Готово. Харе, пускай окото. Айде. Щупи се да му се не види. Да, бе. Айде напреде. Пускай окото, може да не е тука. Пускай, може да, ако се върне тук е надолу. Давай. Не, идвай. Пусна ли окото?
за да знаеш, че сме тук. Ехо. Защо мяташ по две? Защото ми е трудно да мятам по една. Айде си му идвай. Спомвай лодката. Да аз да карам като цяло. Да, ама ти няма да можеш да ги мяташ, така че аз... Мен пак се не ми да се кача. Давай. Мятай. Напреде. Мятай? Напреде. Знам. Давай напреде, аз метнах. Отиди до следващия остров и там ще спрем. О, мага Вилич. Къде? Виж. Виж пред нас. О, мага! През цялото време е имало вилич. Да, аре да вземем нещата. Добре, изчакай. Изчакай. Ама остави на мен нещо, ако може. Защото и на мен ми трябват неща. Ти обери хляба, аз ще обера етамите от чест. Да, ти ги дам. Или ще ти дам, което искаш. Чакай, аз искам да обера малко от честовете. Чакай, Симо, дай да вземем леглата, за да може на кога падне и да го наспавим с легла. Ама може да се нараним. Защото там гърмят леглата. Добре, ама може да се нараним. И трябва да убием Айрон Голема. Дай да убием Айрон Голема за Айрон. Той къде? Ако има изобщо, защото може да няма. Картофи. Няма да ги вземам. Айрон Голем. Вземи го. Тоест... Да, разбрах какво ти казах. Санди, тук съм! Оставям си малко ненужни неща, че ме дразнят. Санди, тук съм! Ей, сега идвам. Докъде стигна стрепането? Изтрепал го. Колко айрон ти даде? 4. Това не е зле. Аз ще направя брадва. Да, направи си брадва. Че аз като съм беден. Не си беден. Окей, жълто легло. Ще ти дам всичките легла на тебе. Чакай малко, че тако. Котка. Няма пещера. Гоше, може да се направим асансьор, трябва да го взема, не мога. Какво да се вземеш, бе? Магма блок, за да може да се направим асансьори. Аз вземам много Лапис! храна. Лапис. Братле, не начинаме към края. Добре, да отиваме просто. Видях и лапис. И въглища. Това е добре, бе. Искаш ли... Идвам. Лава! Може да се телепортирам? Бързичко. Да се телепортирам. Симо, се сме натам. Накъде? Натам. Окей. Че... Искаш ли после да се върнем тук, защото има неща, които ние не сме открили и са ни интрат бая. Какво има в честа? Хлеб. Вземи го. Хлябът е важен. Чакай да... 100 вилиджърно. И какво? И легло. Аз ще взема малко хляб. Добре, само да си крафна хлябът. Да имам. Аз ще направя втори щит.
Аз имам щит. Пълен. Моля крафтинг тейбъл. Не знам къде има. Аз затова търся крафтинг тейбъл. Там бях оставил един. Ако го откриеш... Да, и там до един голям ето където го трябва. Книги! Да, ето го. Книги! За какво са ни? Ама с енчант. Не, нормални книги, може да ги енчантваме. После. Нали знаеш, че после като дотим в края и когато такова ми, нали знаеш, че няма ни трябва. Да. Санджи! Ела! Може да използвам крафтинг тейбъл. Добре. Бъд поживо. Знам, просто искам да направя малко хляб. Имаме 27 хляб. Хайде. Айде натам. Що ме удари? Извиняй, без искам. Добре, и да видя то. То с нищо не продава. После ще ти давам всичките легла, които събрах и аз. Ти къде си? Чакай, тук нищо може да има. Глупости. Как се мъкнах тук, бе? Легло. Достатъчно легла, мисля, че взехме. Ти са малко, да има. Мята е околото просто. Още едно. Чай, трябва да наспамим, брат. Фенда, нали? Може да се пуска вода? Не може, май. Може. Да, може. Пусна ли око? Да, пуснах. Аз нали тук. Не, и тук сме. Надявам се да казваш вярното. Окей, лопата! Идвай, бързо надолу. Копаме надолу. Не, чакай! Не, чакай, бе! Това не значи. Ако пак се спре тук, е тук. И съм много назад. Не, дай тук някъде близо до вилиджа. Без да иска хвърлих две. И двете се върнаха. Това е много добре. Бе, защо хвърлям? 3. И трите паднаха. И ме си му дай да върнем. Окей. Мяташ една от покрива за да разберем. Дай, когато изкачим на спанина тогава. Може... Ако ни даде тук някъде. Не, всъщност дай и тук се да метнем пак. На къде? Назад? Някъде тук в селото. Това е много добре. Малко. What? Къде учи? Горе на тавана. Натам. Много съм въодушевен. Колко перли имаш? 13. Добре са. Колко натам, нали? Тук ни върна назаде. Георги. Много, никак не сващам. Ти тръгваш прекалено напред. И назаде. Хвърли една. Хвърли сега още една. Да си им дойте с кони и тогава. Ето затова не ги открия, защото просто... Тук е! Симо, тук е! Бързо почвай да копаш. Точно под тебе. Да, някъде и тук. Чакай, стой бе, имам лопата.
сме. Ау. Нето. Сега трябва да го намерим, прекоти се. И да щупим. Кому има мобо. И да щупим спаунера, защото спаунерът е ужасен. Зомби. Аз ще вляза надолу да видя. Още едно зомби. Аре да се покясаш. И аз служи. Намери го. Идвам. Телепортни се при мене. Да, идвам. Чакай, че едно зомби ме напада и ще речката вече. Телепортиране. Кого? Естествено. Чакай, моля, цяло мога да помогнеш, че... Дойдох. Нали? Има събспейс. Не мога! Те ще ме бутат главата! Не мога да го щупя! Чакай поне. Те ме бутат в лавата. Знам! Взимай си бързо! Не намерям леглото си. Не замисля на моето! Шупих! Готово. Ама, те продължават! Моля се, не умре. Не умрях. Мен ме изтрепаха, брат. Не, моля се, телепортнима. Добре, телепортирам те веднага. Телепорт. Има ли такива смръдли? Да, има. Гоните. Стигане! Моля се, бато бегич просто. Убих я. No way, чакай. 3, 2. Чакай да нагласим леглата в инвентара ми. Дай за да заспим, да си вземем точка. Какво да вземем? За спида може да си вземем точка за появяване. Мен не ми дава. Защото има чудовище. О, знаеш какво, мятай са. Окей. Ако ми да... Идвам. Изграждане на терен. Фен да сме. Не виждам нищо от теб. Аз пък се виждам. Драга. Омага. Като той пържва, аз го убивам. Аз го таковам де. Ама не, трябва първо да... Ама не, ще се хилне. Ще възкръсне и ще е по-силен. Аз качвам за едната. И аз. Ама имам един проблем. Не взех достатъчно. Ау. Щупих едно. И аз щупих едно. Още 1 милион стават. Не, имам последна стрела. Ти можем да не изстреля. Да. Мога, ама... Умрях от дракона. Ще телепортна. Не, чакай, аз спомням пред той. Окей. Абе, брат, аз още не съм се спомнал, то сме трипи. Спокой, мен ме трепи. Кои останаха? Останаха. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Аз имам да убия едно в клетка. Да, то всички са в клетки, брат.
Аз за сега съм свалил 2. Почвам с желязната кирка, защото камерата ми се шупи. Санди, тихо! Ей, сега идвам. Санди, тихо, ела! Се качвам. От кога? Не! Не! Телепортни се. Брат, аз спамвам до тебе. Вече се телепортирам. Момче, брат, остава само едно. Не, две остават. Едно здравей с лъка. Здравей. Чакай, аз ще вълни. Драгана, идвам. Аз имам ли лък? Имам лък, окей. Не! Брат, стига! Стига! Аз пукнах. И аз. Да ти дам стреля? Не виждам нищо. Да ти дам ли стрели? Ко? Ела да ти дам стрели. Аз троших 30. Дойдох да ти дам стрели и ти си тук. Санди, моля ти се, тихо! Санди! Омага, стъкна Ендърмен. Ей, сега идвам. Санди, тихо! Не го би! Аз не го бия. Останаха още 2. Той ме наспами. Знам. Останаха още 2. Не, още много са. 2 са. Другото е бедрок. Вече нямам вода. Гоше, вече нямам вода. Ще умра. Аз съм да такова едно в клетка, ти по сте време се грижи за другите без клетка. Как да се грижа? Еми, щупи ги. Те без клетка са щупени, брат. И се... Изцили, бе! На мен ми свърши материала. При мен знаеш какво стана? Какво? Бутна те пак. Мина като никой не нормално. Да. Изстрелям, Да. умрях. Да, спокой, при мен стана така. Окей. Клякам. Правя така. Бам! Ям. И копам надолу. Не! Ще му остават ни две. Не остава ни едно. Струших едното. Не е вярно, не си. Струших го. Не си. Има едно горе нестрошено. Което знаеш какво е? Брат, всички изгасихме почти. Санди, тихо! Има едно, само едно не изгаси. Не е вярно. Има две. Има само едно. Има едно, което... Ти сляп ли си? Да, сляп съм. Колко са? Чакай. Тихо, мамо! Правя видеоклип. Ще затворя. Така. Продължавам. Като се изкачвам. Този Ендърмен защо ме бие пак сега? Защото си го погледнал. Може би не съм го погледнал, нито съм го коснал. Нищо не виждам.
Това е шупено. Аз нямам стрели да... Естествено, той ще ме бутне в огъня. Едно последно. Той ще ме бутне в огъня да умра. Не изтроши ли го? Май да. Да, стана само едно. Знаеш какъв ще ни е проблема? Да, Драгана. Не. Какъв? Нямаме материали, май няма да Аз имам. мога да го скачам. Аз имам. Черен. Знаеш какъв ми е проблема? Какъв? Знаеш какъв е? Аз Драгана. тръгвам да се катера. Да, Дракона. Не, слушай ма. Аз тръгвам да се катера и той мина като някой самолет през мене. Знам. О, виждам последното. Дракона. Той е нали в решетка? Да. Драгана първа и почва да ме бие. Аз се крия. И почвам. Не! Тък му щях да го ударя! Тък му щях да го щупя и Дракона ме бутна. Почва да става гадно. Please don't touch me. Ти го правя видео. Брат, не, то знаеш какъв е проблема? Че той сега си изложил по главнята. Знам. Ти го правя видео какво. И те ни изстрелва на Марс. Аз съм се препарала вкъщи, искам да се почувам да я. Още малко. Защото е просто твърде силен. Знам, споко. Ние сме твърде слаби. Споко, имаме легла. Ние последното не мога да щупим. Ще успеем. Давай, Симо. Симо, внимавай, ще изстреля. Уби! Мамицата. Не мога, той е в решетка. Той е в решетка. Щупи го. Сериозно? Да. Аз трябва само малко да се преместя в стаята си. Местя се в стаята. Аз почвам. Не, леглата ги няма, лад, къде са леглата? Споко, имам легла и аз. Аз имам 4 легла. Лад, какво го хилва? Остава едно. Аз нямам материал, сори. Остава едно, аз имам. Щупи ли го? Не съм, може се катеря. Той идва, май. Щупи го. Браво. Щупи го. Окей, Драгана първа. Оцели го звук. Браво. Мен пък той ме оцели мен. Още един не ти го надрежи. Аз съм го умрал. Това ще ни е времето, в което ще победим Майнкрафт, брат. За пръв път. Първа! Къде е първа? Бързо с брадвата в главата. Браво, бе. Тръгна. Не, чакай сега да го изчакаме. Пак да флексва. Той ме сели вече. Аре, идва да... Имам и легла. Не! Знам, че първа, ама... What, man? Давай си му. Имам легла.
Чакай, бягай. Яш. Ако си на малко. Да, на малко съм, защото трябваше да го вия. Така. Кажи ми като пържва. Симо, отивай бързо. Пържва. Чакай, махни се! Добре, не се. Аз умрях. Чакай стига да го гледам и аз, за да се види на видеото. Наспомни го. Само да не си го убил. Що? Защото трябва да се види на видеото как умира, брат. Мене свърши брадвата, ти си, Симо. Умрях. Телепортвам се. Ти просто стой там да се телепортвам до тебе. Защо го направи това? Защото си... Аз тебе ли телепортнах? Да, ти мен телепорт. Сори. За пръв път да използвам камъка с полезна цел, нали? Къде е това? Не знам. Къде е драгана? Къде е ви драгана, наистина? Ето го драгана. Искър ти ма. Да, видях. Той драка ме Бързва! Просто кулите са. Бързва, ако... Уби го! ОМГ. Сигурно победихме Майнкрафт. Уби го. Иска да отидем за елитри. Не, аз искам просто... Знаеш какво да направя? Да се метнеш. Взема експито и да се мятаме. Ама аз съм 55. Ама искаме елитрата. Не бе, Гоши! Трябва и яйцето, трябва ни... Глаголата! Гърголата ме уи! Тъпата глагола. Аз вече влязох, чакай. Тъпо. Аз не влязох, защото се опитвам да взема ендър яйцето. Искам да го взема. Ема ще трябва да приключвам, брат. Еми, добре, чао. Само чакам пропускане. Изграждане на терен. Ами пак ме спална. Къде? Аз пак съм същия сервер, брат. Да. Майки, чао от мен. Чао, аз трябва да отида да взема яйцето и ще приключа видеоклипът. Така, да, само взимам яйцето и приключвам. Да. О, знаете ли какво? Виждам. Майнкрафт минахме. Не мога да повярвам. Поредицата, между другото, ще продължим да се развиваме. Примерно, може да се опитаме да убием Уордена. Кой знае? Spoilers. Продължаваме. Да, го пропусна просто. Изграждане на терен. Взимаме си леглата.
Само се изкачваме. Айрон! Що не? Още айрон. Ами да, слизам. Ами, как сега да се разкарам? Колко айрон? Опитвам се да... Опитвам се да намеря пътят към онова гадно село. Не гадно, просто искам да намеря пътя към селото. Айрон. Хлябът. Просто. Още един чест. Ябълки. Златни ябълки. Айрон.
Дайте на спектаторното ми. Какво сяма? Къде ми е къщата? Не. Ами да, хора, това ще отиде от надявам се да ви е харесало и чао.